Какво ти направи, за да завършим, най-голямо впечатление от това, което каза Румен Радев, заместник-председателя на Асоциацията на индустриалния капитал? Те са формулирали 4 така, искания, които са звучат много стойностно, но по-нататък той каза няколко важни неща. Кое според тебе е най-интересното? Лично според мен, в контекста на Италия се спомена данъчната политика. Мисля, че тук е разковничето и бъдещата стабилна среда, което, разбира се, за бизнеса е едно от най-важните условия, да има една предвидимост в цялостната икономическа конюнктура в дадена национална икономика като цяло в Европейския съюз. И мисля, че именно с данъци, въпреки че Монти, както ти спомена, направи едно повишаване на различни видове данъци, лично според мен много трябва да се внимава с... Особено в България, с промяната в данъчната система, промяната в статуквото на валутния борд, неща, които прокоментирахте, защото вечният спор между това дали по-високите данъци ще донесат повече приходи или по-ниските данъци ще съберат повече приходи, защото събираемостта ще се увеличи. Това е вечен спор и въпрос. Данните в България. Границата е много деликатна, това. Особено да. В една атмосфера, в която се вижда, че бизнесът се задъхва. Той се задъхва не от вчера. И едно излизане от кризата, именно мисля, че особено в контекста на безработицата, е с едно облекчаване на бизнес отношенията и особено в чисто конструктивен план в целият Европейски съюз, комуникацията между националните икономики, като цяло международната търговия. Мисля, че тук е ключът към едно подобряване и на конкурентоспособността. Ключът е другаде, Влади. Ключът е не само там. С това, което завършихме, ние след малко и с Милена ще говорим за това, с това, с което завършихме с Румен Радев, е конкурентоспособността, която е именно пряко обвързана с образованието и с училището. Абсурд е България да успее да има високи заплати, да има конкурентоспособност и растеж с това състояние на науката, на висшето, средно и основно училище. Абсолютно. И тези учебници. Но затова друг път. Да. Сега пазари. За съжаление, това е един процес, дългосрочен процес, а реформите се виждат, че все още дори не са започнали. България. Точно така. Пазарите. Нека да проследим какво се случи в Европа в последния работен ден от изминалата седмица. Виждате, завършикът на западноевропейската сесия е с положителен оттенък, т.е. биковете наделяха над мечките. Евростокс 50 с повишение от близо 2%. В Великобритания малко по-скромен ръст за FTSE 100 от 0,7. В Германия основният DAX се повиши с малко над 1%. Наистина и в индексите не само за икономическите очаквания, но за бизнес климата и за текущите условия от февруари изненадаха приятно пазарните участници, което бе в основата на ръст като цяло в Западна Европа, а и отвъд океана. Акциите на Alcatel спаднаха обаче с 0,7%, въпреки избора на Майкъл Компс за главен изпълнителен директор. Нека да проследим сега какво се случва към момента отвъд океана. Виждате и тук сесията е с определен оптимизъм и трите основни борсови индикатора са с повишения, като индустриално претегления Dow Jones и технологичният Nasdaq са в подножието на 1% или 0,8%. Широкият S&P 500 с малко по-слаб ръст от 0,68%. В най-силно представащата се компания в широкият S&P 500 са акциите на Hewlett Packard, които отчитат към момента ръст от 9% на пазарната си капитализация, като в малко по-рано през сесията, в малко след началото на сесията, те се повишаваха с над 11%. Причината за повишението е на очаквано добрите 3-месечни резултати на компанията, които накараха поне 6 брокерски дружества да повишат ценовите си цели за техните книжа, макар и анализаторите да смятат като цяло, че HP има сериозни проблеми. Разбира се, капацитетът и така възможността за технологични иновации от тази голяма компания, разбира се, внасят оптимизъм в бъдещото представяне. AIG се повишава с 2,7% market cap-а си към момента, след по-добрите финансови резултати за четвъртото 3-месечие спрямо предварителните прогнози. Texas Instruments също отчита стабилно повишение от над 5% на пазарната си капитализация след повишаване на
тримесечния си дивиденд и включване на нови 5 милиарда долара към програмата си за обратно изкупуване на свои акции. Сега отправяме поглед към далечен Китай. Цените на новите домове в повечето китайски градове се покачват за трети пореден месец. Това обаче притиска правителството да активизира мерките за затягане на политиката, за да избегне надуването на балон и скок на инфлацията. Цените на жилищата през януари се увеличават спрямо предишния месец в 53 от 70-те града в статистиката, който е близо до най-високия им брой от април 2011 година насам. В едва 10 града се наблюдава спад на цените, а в останалите 7 те остават без промяна. Шенжен, който е в съседство с Хонг-Конг, показва най-голямо увеличение с 2,2% спрямо декември. Цените в Пекин и Шанхай също се повишават на фона на поскъпването и на основните стоки в тези градове. Акциите на компаниите за недвижими имоти пък са под натиск и са близо до най-лошата си седмица от септември насам, когато премиерът Вън Цзябао призова за ограничения при закупуването на имоти заради прекаления ръст в цените. Според анализатори, правителството ще затегне политиката си през 2013, за да отговори на притесненията от инфлация и финансовия риск. За ускоряването на тези процеси ще помогне именно скокът в цените на жилищата, категорични са експертите. Според тях, Централната банка на Китай ще повиши основния лихвен процент тази година, след като през миналата на два пъти го намали. Това беше по-интересното от пазарите за тази седмица. Останете до края на Деня Онер.